Аз съм Боби, приятно ми е да я видя тук, както и всички останали. Това, което иска да кажа по-скоро за кознаките е, че няма нещо сложно. Кознакът е един хляб и единственото сложно е втасването. Единственото дълго нещо е втасването. Не е бързо, но пък е вкусно. Половин кило брашно, 150 грама захар, стафидите са вътре, една чаша мляко, маята, предварително стартирана и подготвена, 200 грама масло, 2 яйца и лимонче. Само лимонова кора трябва да настържим. Ето ви лимончето. Ето и кората. Сега целта е да остържим само жълтата част. Добавяме си 2 яйца. Добавяме си повече от половината масло. Малко за месене. Ами да. Малко си оставяме като месиме, защото е хубаво леко мазни да са ни ръцете и тестото да е леко мазно, за да не залепва. Но всъщност, сега ще видите колко бързо става. Единственото, което сме пропуснали е четвърт лъжичка сол. Солта се слага в сладкото, за да отвори вкуса. Сега следва месене. Значи тестото започна да се отлепя, не е лепкаво, меко е. Аз не смея да кажа, че трябва да сложите 100 грама стафи или 200 грама стафи. Някои го обичат с повече, други го обичат с по-малко. Някои го обичат с бадеми, с орехи. Още малко брашно ще трябва да сложим. Добре, че си имам помощници. Деси. Кулинарни феи, добрите феи на кулинария. Имайте преди, че то ще втасва, ако има бучици, няма проблем. Защото тестото, докато втасва, ще поеме течност, ще са мокри. В крайна сметка няма да остане тесто, което да не е поело течността. Всъщност сега започва истинското месене. Докато тестото не стане гладко. Ще ви трябва доста време, за да помесите. И сега с какво правя обикновено? Взимам си нож. Ще взема малък нож. Придава ли се някаква конкретна форма? Аз обичам да ги плета. Разделяме го на 3. Знаете как се прави плитка. Това не е хубаво, че залепва така. Май повечко млечица сме го сложили и затова залепва. И сега си правим формата. Както казах, аз обичам плитки. Защото не съм момиченце. Почваме да плетеме. Хоп. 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 Формата. Събрахме се във формата. И всъщност сега следва дългия процес. Който е колко дълъг? Колко дълъг? Това е много труден въпрос. Да кажем 40 минути поне за първото втасване и повече от час за второто. Както казах, има яйца в козунака и това го прави по-труден за втасване. Колко е загрята и как е подготвена тя? Ами ето на колко е загрята. Енджели я сложа на 70 градуса, ще я намаля малко. Духа, обдухва. Може и в обикновено фурно. Аз ползвам вкъщи камък за печене. Вижте как се е надигнал. Беше на 1/3, сега е почти на половината. Ще се надигна още. Ще замесим.
Може ли да ви? Да, естествено. Той като И запече добре мрез. Това е 40 на минути. Беше на... Да, ще напълниш, ще дигне това. Мисълта ми преди печенето. Ами преди печенето, правилото е 1/3 от сървета, обикновено трябва да взема. На средата ще слагаме. И след малко ще го намажеш с яйца.